Здравейте! Хайде заедно с мен да ви покажа новият ролер на Калиначи, който е от естествен кварц и помага за намалянето на подпухналостта, като стимулира кръвообращението и охлажда кожата. Като за начало хидратирам добре кожата си с техният крем, който аз много харесвам и използвам вече доста време. Задължително е хубаво да хидратирате лицето преди да използвате техният ролер. Както виждате, има два края, има по-голяма зона за по-голямата част лицето и по-малка зона за очите и по-деликатни зони на лицето. Като аз започвам с по-голямата част, която подпомага за по-доброто усвояване на серуми и кремове, което прави кожата по-хидратирана и сияйна. Винаги трябва да се фокусирате върху повдигащи движения нагоре, навън, които са много нежни, без особен натиск. Докато го използвате, ще забележите, че той започва да се затопля, което спомага за проникването на серума по-дълбоко в кожата. А с по-малката страна на ролера масажираме под и около очите. Ползите от използването на ролера включват лимфен дренаж, така че докато натискате навън от центъра на лицето си, вие дренирате лимфата, която ще освободи токсините, които тялото ви е задържало. Може да си направите и естествено повдигане на веждите, прилагайки нежен масаж в зоната на челото. Резултатът е видим само след няколко употреби. Кожата ви ще бъде по-сияйна от всякога, ако включите това в ежедневната си грижа за кожата. Поръчайте още сега!